Пичове, аз съм Флемфатало и днес ние в България епизод, ако не ви лъжа 8 и ще скачаме в скоженки. Тук до мен в момента на гвоздника, но в принцип играем с Слаш. Вземем пусти. Сами седим. Аз сутринта снимах клип в PvP България, но сървър нещо бъгнал и после интернет ми беше много бавен. Издах хора, това ми Фендър честа. И имам два фулсета, един Pro 4 и още един Pro 4 и един Pro 3. 16 легендарки и изкачвам в групата този епизод целия. Така. И да, хора с модове съм. Скоро очаквайте глупак. За хора. Ето какво хакер. Ще му убие с ръчичка. Нищо. Да ти дадете. Ето, сега ще взема ключ. И веднага ще почвам да килят. Ето. Хей, дахи! YouTube, как ти е канал? И да, хора, ще направим една тъмбулка бързо. Бърза тъмбулка става. Това ще ви покажа. Сето. Тъмбулката ще е... Тъмбулата ще е на този или на този, не знам, чакайте да видя. Съм 4 без брейкет. Това също с две легендарки. И ето този меч, нямам друго. Да напиша да ме... Томбулата ще е тегла на... Имам 45 абоната на 95.
И да, хора, това ще бъде този клип. Томболата, да ви покажа пак, Pro 4 сет, без Sunbreaking, с 2 легендарки и Shark Free Fire 2 меч. И да, това не е епизод, просто да ви покажа в дупката дали има хакери. В този епизод май нямаше. Ще видя и до скоро. И томболата, пак казвам, да, за да се запишете за томболата, пишете в коментарите запис-рем име в играта. Също за да се запишете, трябва да лайкнете клипа и да се абонирате. Най-важното. Може да се абонирате без да лайкнете клипа, важно да се абонирате. И да, хора, това беше клипа. Аз бях Flame Fatal и Бориче. Глед!